Това е Nikon Z50. За него ще си говорим в това видео. Здравейте хора, аз съм Дани и в този канал си говорим за това как да развиете вашите умения в фото и видео за снимането, как да обработвате по-добре и да създавате вдъхновяващо визуално съдържание. Както предполагам разбрахте в интрото, днес ще си говорим за ето този апарат, по-точно Nikon Z50 и какви са моите впечатления и дали бих ви го препоръчал като основна камера, като втора камера, като камера за влогване и така нататък. Така че останете с това видео, за да разберете по-точно какво мисля аз за него. Нека започнем с спецификациите. Това е ASPS-C mirrorless камера, която е супер подобна на Z6 и Z7, които са първите по-сериозни mirrorless камери на Nikon. Байонетът, който използва, също е абсолютно същия, което означава, че обективите за full frame mirrorless камерите ще стават и на този, което е супер яко. И отделно имате FTZ адаптер, с който може да слагате всичките обективи F-mount, които са налични за Nikon. И това всъщност разширява доста добре това какви обективи може да сложите на този апарат. Защото към днешна дата, в която правя това видео, за него, специално направени за него, има само този, който е 16-50 и по-големия му батко, който е 50-25. И двата обектива са, не са с много широко отворена бленда, която даже е варираща. Тук е между 4,5 до 6,3 и при този е 3,5 до 6,3. Но пък с адаптера, що да не, може да сложите други обективи на това малко готино тяло, което всъщност доста добре пасва в ръката. И единственото, което разбира се не ми харесва, е това, че няма flip-out screen, а само ето този вариант, който все пак позволява да бъде обърнат към вас, ако искате да влогвате, но за това ще си поговорим малко по-натам във видеото. Имате един слот за карта и батерия, която е направена специално за този модел, които са заедно отдолу. Батерията и тук до нея е картата памет. ISO при този апарат варира между 100 и 51200, което всъщност му позволява да има един доста добър рейндж, от който може да се възползвате и за фото, и за видео. И всъщност, споменавайки видео, трябва да ви кажа, че с Z50 може да записвате 4K до 30 кадра в секунда. Да, нямате slow motion, обаче може да си запишете slow motion в 1080p и след това да се upscale към 4K, а да речем говоренето, ако си говорим за снимане на влог, може да бъде записано в 4K и всъщност да имате още по-добра картинка с този малък апарат. Това, което всъщност доста приятно ме изненада, е, че при 1080 може да снимате на 120 кадра в секунда, което всъщност да ви даде супер smooth slow motion, което със сигурност е готино в това малко апарат, че да го има. Общото, другите неща са, има Wi-Fi, има Bluetooth. Това, което за сега ви изредих, смятам, че са най-важните неща за един апарат като спецификации, но всъщност по-важното е колко добре се справя с тях, а не просто какво е написано на брошурката за него. Нали така? Да ви разкажа малко и за обективите, които всъщност в момента има налични за него. Ето това са двата обектива, които са налични и двата, дори този по-големия всъщност е сравнително малък, защото тази технология, която използват Nikon, е самия обектив да не е разпънат напълно във вариант, в който се използва. Тоест, вие го имате в този вариант, който е супер удобен за пътуване. След това, когато искате да го използвате, става ето толкова дълъг. И вече това е вариацията между 50 и 250. Когато приключите със снимането, прибира се и вече може да сложите обектива в раницата и да не ви пречи този огромен обектив. Много готино нещо и за двата обектива е всъщност, че имат VR, което е никонския вариант на стабилизация. Тоест и двата
обектива са стабилизирани, което всъщност е много важно, когато си говорим за тяло, което не е. Но в комбинация с който идея от тези два обектива, всъщност вече става стабилизиран и може да снимате видео без кой знае какъв проблем. Разбира се, трябва да внимавате и да държите много по-стабилно, тъй като едно е да имате стабилизация само в обектива, друго е в тялото, трето е и в двете, както да речем в GH5-цата, но със сигурност съм доста приятно изненадан от това колко може да стабилизира при снимане само от ръка. Тъй като все още не съм го слагал на Ронина и... мисля, че няма нужда за този тип видеа, смисъл за влогване, за някакви просто малко бирол към останалото. Със сигурност тази стабилизация е предостатъчна, така че с малки обектив, ако искате да влогвате, стига ръката ви да не е супер трепереща, със сигурност ще имате много приятна картинка от този апарат. Да ви разкажа малко повече всъщност за тялото. Както казах, няма флип-аут екран, но пък има ето този вариант, в който реално може да го насочите ето така. Тоест, снимайки надолу, да си гледате в апарата, да речем, снимайки видео с лакти притиснати към тялото, за да може да е максимално стабилно и държейки апарата по този начин. Това просто е най-стабилната поза, която може да имате, когато снимате бирол. И ако му закачите, разбира се, страпа, може да си го сложите около врата и да го опънете и него. По този начин имате три точки на допир с него и по този начин се стабилизира всъщност държането максимално много. Ако искате да влогвате, както казах, може да се насочи ето така надолу и всъщност вече да влогвате, държейки го по някакъв начин. Казвам по някакъв начин, защото всъщност това е едно от нещата, които не ми харесва много, тъй като го има като опция. Обаче, ако искам да влогвам както влогвам нормално, т.е. с горила пода отдолу, всъщност аз слагайки го тук, ще виждам екрана горе-долу ето толкова. Т.е. ще имам някаква лека представа. Всъщност, дори няма да го виждам, защото... Да, изобщо дори няма да мога да го завърта. Така че, ако го използвам без да го държа за самия апарат, да речем по ето този начин, изобщо няма да мога да влогвам. Тоест, ето това е единствения вариант, в който бихте могли да влогвате. Разбира се, с другия обектив, не с този ден, но... Не, какво имам предвид. Хубаво е да го има като опция, кефи ме, защото ако примерно трябва да се снима нещо по-от високо, ето така мога да си гледам и да си направя кадъра. Така че със сигурност по-добре от нищо, но просто не мога да разбера защо всички производители не започват. Сори хора, падна ми батерията на апарата, тъкмо докато се възмущавах от това, защо всички производители не започнат да слагат флип-аут екран, който и така е много по-удобен за абсолютно всичко, което правите, не само за влогване. Но това е една съвсем друга тема. Така, друго нещо за... Така, отдолу минахме през батерията. Показах ви батерията, при нея седи картата памет, екрана отсам всъщност са различните изходи, какво може да включите в него. Тоест може да включим микрофон, така че е супер за влогването. Има мини USB и мини HDMI. Също си или микро USB беше това. След това продължаваме, имаме светкавичка. Знам, че много от по-сериозните фотографии и покрай тях и много други хора не са фенове на тази светкавица, но искам да ви кажа, че подобна светкавица ме е спасявала в доста особена ситуация. Т.е. ако е супер мрак и все пак трябва да направите някакви конкретни снимки, взимате една визитка бяла, която се сгъва ето по този начин. И когато светне малката светкавичка, тя също се отразява визитката и от нея нагоре, тъй като не се мести, да може да сами да я насочите нагоре. С визитката, всъщност насочвайки я нагоре, може да получите някаква светлина и просто да успеете да си направите кадъра, когато се налага. Или просто за някакъв фил, в смисъл... Особено за някакви семейни портрети и такова, нали, когато не правите нещо супер професионално или нещо такова, със сигурност ще свърши някаква работа. Естествено визиора, като цяло, ако трябва съм честен, аз не го използвам много. Някои фотографии биха ви казали, че ако някой снима ето така на дисплея, а не през визиора, то е някакъв пълен аматьор и е супер важно да се снима ето така. Аз не съм на това мнение. Много по-добре виждам на екрана, по-голям е, същевременно много често... носики очилата, всъщност ми е супер по-лесно ето така, отколкото да си лепвам на самото стъкло визорчето и просто става... Абе, не е яко. Нещо, което всъщност доста ми допада е, че ето тук е
свича между видео и снимки. Когато минава между двата режима, iMenu-то всъщност за различните, в смисъл, за снимки има едни настройки, мога да си ги наглася, след това за видео има други, така че не се налага, когато съм си настроил нещо конкретно за снимка и искам бързо да сменя на видео, да направя някакво видео и след това да върна и да продължа да си снимам снимките или обратното, не се налага много-много да сменям настройките, което всъщност е доста удобно, особено за хора, които снимат едновременно и фото и видео като мен, така че това наистина много ми допадна. Има отделен отделен бутон за снимане на, за започване на снимане на видеото, което честно казвам не съм голям фен на това, нещо не намерих опция в която да си направя основния да ми бъде и за видео, и по принцип това малко ме дразни мене, в смисъл свикнал съм на Panasonic да мога да си пускам видеото и да си го спирам от този бутон, което със сигурност би било готино, и честно казвам ми е една идея странно разположението на този въртел тук, някакси по някой път го... Абе, трудно ми е да го оцела. Мисля, може би просто не съм свикнал все още с ергономията на апарата, но съм сигурен, че ако го използвате малко повече време от една седмица, колкото го ползвам аз, и то не много активно, ако трябва да съм честен, ще му свикнете и ще бъде доста удобно. Нещо друго, което много ми хареса е всъщност ето тези function бутони, които са ето тук, защото са много удобни да се натискат с тези два пръста и когато си тях може да си кастомизирате какво точно да правят и е много удобно за някакви бързи настройки. Липсва какъвто и да е джойстик и реално ако снимате през viewfinder-а, ако искате да смените точката за фокус, трябва да стане с дипада. Горе-долу това е за какво има и как изглежда самото тяло на Nikon Z50. Така, както ви казах за преходника, ето да ви го покажа и него. За сравнение с обектива, общо взето почти толкова е голям, макар че сега е с капачки, де. Всъщност, ето го, без капачки. Реално, наистина, това е от едната страна един вид байонет, от другата другия. Менюто на самия апарат всъщност е доста приятно. Много ми хареса, защото до някъде наподобява на Panasonic и просто съм свикнал с този вариант, в който имаме нещата отстрани и след това са на списъци и страници ето тук. Всъщност, да, ето така може би ще го видите малко по-добре. Много готино е, че може хем с D-pad-а да навигирам из менюто, реално и с Touch, което също е доста якичко, така че менюто определено палец. Снимането на снимки с Z50-ката определено ми хареса. Има много готин левелър. Става въпрос за ето това, което ми казва, всъщност ето малко пълна фокус ще бъде, дали е прав апарата. Това честно казано много го използвам. Единственото, което страшно много ми липсва, тъй като много често снимам вертикални снимки, е разбира се екрана, да мога да го завъртя, да речем ето така, за да мога да снимам снимка от по-ниско или от по-високо и реално да виждам екрана малко по-добре. Да минем и на видео. Все пак доста от вас знаят, че на мен е супер основно нещо ми е снимането на видео и затова предполагам се интересувате доколко този апарат е добър за видео. Има възможност да снима в 4K, до 30 кадра в секунда обаче, така че това е до някъде минус, макар че не много апарати от този клас, да не кажа никой, всъщност снима на 4K 60. Не е нещо фатално, би било хубаво да го има, но със сигурност нищо фатално. Със сигурност много якото е, че на 1080 има до 120 кадра в секунда, което после е доста готин slow motion, така че с това може да си играете в B-roll-а, когато снимате нещо и със сигурност ми направи доста добро впечатление. Относно влогването, мисля, че споменах вече за екрана, това, което е, ето така като изпадне надолу, е малко, в смисъл, не мога да имам нещо за хващане, иначе в някаква така ситуация е супер за влогване. Трябва да уточня един дребен детайл, който в първи момент ми беше малко странно, но явно просто така работи. Ако флипна екрана и започна да снимам видео по този начин, се виждам както трябва. Но ако екрана е в нормалното си състояние, започна да снимам видео, примерно искам да покажа нещо във влога и след това, докато снимам, без да съм спрял, го флипна и обърна към себе си, за да продължа това, което казвам, екрана показва картинката огледално.
което със сигурност не е някакъв мега фатален проблем, обаче би могло да ви бъде странно и затова исках да го спомена. На мен лично ми беше странно. И всъщност, докато сме на екрана, забравя да спомена, че ето тези тук иконки, които са от дясно на екрана, всъщност са тъч-копченца. Още нещо, което ми направи с много добро впечатление в този апарат, всъщност е възможността да снима таймлапс и интервал шутинг мода. Разликата между двата е, че всъщност ако пусна да снимам таймлапс, той ще направи таймлапса директно като готово видео. Мога да ви покажа ето това като пример. Обаче няма да ми запази роловете на отделни снимки. Докато ако пусна интервал шутинг мода, там ще си направи самите снимки и ще имам роловете, за да мога аз после да си ги изгубя като таймлапса, който искам, без да имам готовото видео. Тоест, нали, това е много яко в някаква ситуация, в която просто ви трябва един таймлапс, без да е кой знае какъв. Пускате си на таймлапс мода. Ако ви трябва вече нещо доста по-прецизно, изпипано, едитнато, с цветове и така нататък, си пускате интервала и може да си направите разни готини таймлапси. Ето няколко, които направих по втория начин с роловете. Мисля, че минахме през по-голямата част от нещата около този апарат. Какво не споменах? При снимането на видео имате лимит от 30 минути, както при доста други модели, така че трябва просто да го имате преди това нещо. Ако искате да направите клип, който е над 30 минути, просто ще те трябва като свършат да го пуснете наново и след това да ги съедините. Също за видео мога да спомена, че има плосък профил за тези от вас, които искат малко по-дълбоко да color grade-ват. Не е чак N-Log, но със сигурност е по-добре, отколкото да снимате на най-контрастния възможен профил. Друго нещо е, че всъщност има face tracking докато снима видео и определено аутфокуса се справя доста добре. Мисля, че всъщност това обобщава доста добре повечето неща около апарата. Ако случайно имате някакви други въпроси, на които не съм успял да отговоря в това видео, напишете ми ги долу в коментарите и ще се радвам да ги дискутираме и да успея да ви отговоря. Да кажа за кой препоръчвам този апарат. Със сигурност, ако искате да се занимавате професионално с снимки или с видео, не съм сигурен дали това ще бъде най-добрия избор, но ако го правите по-скоро за удоволствие или като нещо допълнително и първо искате леко да навлезете и след това да апгрейдвате на нещо по-добро, със сигурност това е едно много добро начало и ще ви свърши работа. Друго нещо, за което би го препоръчал, е любителите във всеки вид фотография или заснемане на видео. За влогване също е подходящ, както казах, особено за такъв тип кадри, в които апарата е на статив. Тогава, да речем, му закачате един допълнителен монитор, за да може да се гледате, или към HDMI си връзвате телевизора, да речем, ако сте в същата стая, в която е и той. И всъщност може да си правите едни мега яки YouTube видеа с него. Така че със сигурност един много добър избор за тези хора от вас, които искат да правят тези неща. Ако искате да се занимавате по-професионално с снимки, със сигурност е по-добре да отидете при някои от по-големите мобатковци Z6 или Z7, ако държите на Nikon, или да видите някои от конкурентните брандове. Със сигурност ми беше доста приятно да го тествам този апарат. Най-вече много ми допадна по-дългия обектив. Всъщност даже една много любима снимка на Луната се получи с него. Ето я и нея, която много ме изкефи. И да, мисля, че това ще бъде за това видео. Надявам се, наистина ви е полезно, особено за тези, които искат да си го вземат или искат да разберат повече за модела. Окей, хора, това ще бъде за този апарат и за неговото ревю за момента. Успях да ви покажа малко снимки, малко видеа, да ви разкажа малко повече за това кое как е разположено, да ви кажа за кой е полезен. Надявам се ви е било интересно и всъщност ако някой от вас обмисля да го купи, това всъщност да му е разяснил някакви неща, които го интересуват. Това ще бъде за днес. Останете себе си, продължавайте да създавате и до нови срещи в следващото видео.